Коя е любимата ви част от работата? Ами няма любима част. Работим това, което се налага, това, което трябва да се направи по автомобила. Любимо е, когато колата е готова и всичко е наред. Кое е най-трудното предизвикателство, с което се изправяте? Ами сигурно най-трудното по автомобилите е да откриеш какво трябва да се ремонтира, причината на за проблема. Ако имахте възможност да се върнете в учебните си години и да изберете нова професия, дали все пак бихте избрали тази? Ами аз да си призная честно, бях избрал друга професия, но така се случи, че започнах с тази си. И сега все пак доволен ли сте? Разбира се. Трудно ли е да се организира толкова много хора да се сработят заедно? Ими трудно е, най-лесно, различни характери. Съвсем не е лесно. Благодарим. И аз благодаря.